Беновска пита. Радио казва навърши 7 години. Каква е вашата оценка за него? Първите 7, както знаете, са най-важни и мисля, че в рамките на първите 7 Радио К2 си извоюва правото да съществува в буквалния смисъл. Както знаете, началото беше трудно, вие най-добре знаете това, но показахте за тези 7 години не само, че може да извоювате правото да се родите, но и да съществувате. А какво мислите за кабинет Борисов 2 и за 43-то Народно събрание? Кабинета Борисов 2 дойде в името на стабилността. Това беше основното послание, нали така? А се оказва, че носи нестабилност в момента. Разбира се, сложен е въпроса за отговорността, кой е виновен за тази нестабилност, но факт е, че в момента държавата и политическата система се клати и вината е основно на тези, които управляват държавата, така че мисля, че кабинета Борисов загуби основния си крак – стабилността. Надявам се да го намерят отново, надявам се да намерят стабилността отново, защото в противен случай ще трябва и 43-то Народно събрание да отиде в миналото. Каква е вашата мисия в политиката, на личната ви и на групата на земеделците? Моята лична мисия като земеделец и като човек, който се занимава от 25 години с политика, винаги е била именно да работя за нормалната, човешката, разбираемата политика. Не оная на екстремностите, не оная на фойерверките, на сложните приказки, а онази, която искат хората. Работа в името на развитието на държавата и на благоденствието на народа, за който всички толкова много говорим. Що се отнася до Народен съюз, то името го казва. Искаме да направим един съюз на онези, които наистина чувстват себе си част от народа. Не елитарен, не на клубни партии, не на секти, а съюз на хора, които искат да работят за държавата си. Много ви благодаря и ви желая успех във вашата мисъл. За още не 7, а 70 години в ефира. Не знам след 70 дали ще има ефир, но вие ще бъдете там, господин. Благодаря, да не е прекалено. Благодаря. Благодаря.